Rider Pro представя многофункционален инструмент RDP OMT02. Мощност 360 вата. Брой на осцилациите на празен ход 15 000 до 22 000 в минута. Ъгъл на осцилациите 3 градуса. Електронно регулиране на оборотите. Система за бърза, удобна и лесна смяна на аксесоарите без инструменти. Тънък корпус за по-удобна и прецизна работа при продължителна употреба. Меко и противоплъзгащо покритие, позволяващо комфортна работа в различни позиции. Метален куфар с 6 броя аксесоари. Гаранция 3 години. Многофункционален инструмент RDP OMT02.